Командирът на военноморските сили контр-адмирал Митко Петев припомни приноса на първия български адмирал и неговата крилата фраза «Моряк не се става в полите на Витоша, а близо до морето». Участва в защитата на Варна по време на Балканската война срещу бомбардировките от турския флот. Успява като командир на торпедоносца Смели да измъкне от румънското власти в от румънските власти в Балчик, пленен турски кораб, с който разбира се е награден с орден. По време на своето обучение в Германия той взема участие също така и в бойната дейност на немските подводници и има разработен способ за откриване на врага, наречен на негово име. Той отличен и с почетния легион на Франция, тъй като по края на войната с кораба Варна, той успява да спаси значителна част от 300 студенти, които изгонени от Германия след края на Първата световна война, успява да дойде в България. През 1939 година единственият български офицер, който на заседание на Коронния съвет се обявява срещу идеите България да стане съюзник на хитлериска Германия. Немският възпитаник и женен за германка контр-адмирал заявил: «Германия, господа, ще загуби войната». Това му коства и военната кариера и той е отстранен от поста. Но въпреки този доблест, след 9 септември 1944 година Иван Вариклечков е арестуван и лежи в лагери и затвор. Пенсията му е спряна, а земята отнета. Умира през 1974 година на 83 години. Той не само, че е мой дядо, ми просто това е един от наистина символите на военния флот, не само за града ни, но и според мен за цяла България. Естествено много благодаря на контр-адмирал Петев, който е основният виновник за това тържество и поднесе изключително точна, коректна и изключително добра реч, за което му благодаря много.